Стойката, която имам в момента на мотора, е с сгушен врат между раменете. О, да, стръпнах. И тя изтръпна сигурно. Да. Добре, много добра реакция направи в този случай. Отдавна чакам да направя някаква подобна реакция, за да мога да я изкоментирам. Тук какво направи Дайрето? Завоя из Ленада. Тръгна, подходи добре в завоя, обаче завоя се оказа по-продължителен и тя вместо да с кове и да я изправи мотора, тя успя да го натисне още малко надолу, което е напълно почти професионално поведение. Когато завоят е из Ленада така, най-лошото нещо е да натиснеш спирачките и да изправиш мотора. По-добре натисни го още надолу в завоя, отколкото да изправиш завоя. Тя тук реагира абсолютно адекватно, което почти не е характерно за начинаещ моторист. Но преодоля ситуацията много добре, браво!